Спира ли за 70 метра, като е совиста? Да, но дърво. 68 година имаме дискови спирачки отпред. Тук се чувстваш някакси различен. Дивана вкъщи. Дивана вкъщи е буквалното сравнение. При този. Да, в приемната при заболекара. Един просто. Нали си спомняте ладите? 20 лева. Дай 20 лева. Сега като слезнах мириш, все едно са ми изгорили 200 лева, така ми мириши. Здравейте, приятели! Както ви обещах миналия път, ще говорим за една американска класика, а именно Chevrolet Chevelle SS или иначе казано Суперспорт. Аз съм Стоян Пенчев, а до мен е калата. Chevrolet Chevelle се произвежда от 64 до 77 година. Като втора генерация влиза точно от този тип. Какво значи SS и Суперспорт и откъде произлиза? Предимно в американското автомобилостроене това е типичния muscle car. Той притежава 396 кубически инча двигател, или казваме, че на български 6 литра цяло и 5 двигател. V8 с, в нашия случай, 350 конски сили. Той се произвежда в 4 вариации, точно с този Big Block. Имаме 300 конски сили, имаме 325, 350 и 375, който е доста ексклузивен, но и доста рядък. В нашия случай ще разгледаме точно този тип двигател, 350 конски сили, който е при нас за реставрация. Любопитни факти. Среден разход на гориво от 25 до много. Имаме ускорение грубо от 0 до 100 за около 7 секунди, което е много спорно вече в днешно време. Някога е било толкова. Това малко леко нещо, може да спре тази кола буквално от 300 до 0 за под 70 метра. Чакайте. Спира ли за 70 метра, като е совиста? Да, но дърво. И днес имаме също един доста ексклузивен и интересен мобил, който искам да сравним точно с този Chevrolet. Тук имаме в Америка Chevrolet Volt, за европейския пазар е Opel Ampera. Това са двете крайности и Ниан. Кола, която смучи бензин, muscle car, брутална, шумна и в другата крайност тиха, икономична. Ако там е 25, просто чисто информативно, 25 литра за 100 км, тук с електрическия двигател разхода е около 3 литра и половина, което е космос разлика. Но усещането да караш American Muscle Car и просто една електрическа кола е наистина несравнимо. Малко по-технически. Имаме 1,4 литра агрегат, който в дадената ситуация е предимно генератор. Даже не предимно, а той е изцяло генератор. Задвижването е изцяло електрическо. Разполагаме с предно разположен електромотор с 148 конски сили и около 350 Нм. Изцяло електрическо до 60-70 км предполагам. Пробега средно е между 50 и 80 км само електрически, който много зависи от начина и типа на каната. Ускорението от 0 до 100 е за около 9 секунди. Но се слави с това, че батериите са много евтини. За тази батерия, която е 18 кВт, цената е едва 2400 лева, което е доста впечатляващо за такъв плагин хибрид. Примерно спрямо, ако трябва да го сравним с Zoe, цената е 20 000 лева. За батерия? За батерия. Не за колата? Не за колата, да. Няма и апартамент към нея. Интересно също за този автомобил е, че това е първия в рода си плагин хибрид. Какво значи това нещо? Това е хибрид, който на практика можеш и да зареждаш, и да не зареждаш. Нали личен избор. Когато не го зареждаш, ти караш на бензинов агрегат, който зарежда батерията. В някакъв момент той спира и караш много само на електрически. А когато си го заредил напълно, вече можеш да си позволиш да караш само и на ток. Добре, а защо тази кола е при вас? Защо е в този сервис? В дадения случай тази кола точно е за закупуване. Тя е при нас да прегледаме цялата ходова част, двигателя или в случая агрегата. Иначе казано, идваш, преглеждаш колата, виждаш какъв е проблема, отиваш при търговеца и му казваш, ви сега бърко, тук това, там това, дай да видим нещо цената, да се намерим някъде, защото трябва да се направи това нещо. А и в крайна сметка, така по този начин се запознаш
всъщност какво реално купуваш, което си е важно. Дай да подберем за следващото предаване един по-масов автомобил. Съгласен съм. Да го вдигнем и да покажем на хората какво да гледат преди да го закупят. Да покажем как се вижда, ако автомобила е ударен. Какво да се гледа. Какво да се гледа, какви са най-важните неща. Супер, правим И го. какви са най-честите грешки при покупка на автомобил. Добре, правим го следващия епизод. Шевролета е за реставрация. Точно Тоест така. вие сте стартирали. При нас то е за пълна реставрация. Пълна реставрация. Преди малко ми спомена, че в случая в този двигател има чаркалак от 3. Да, това е много интересно, като цяло е направено. Да. Както обясних в самото начало, имаме 300, 325, 350 и 375 коня. Точно на Big Block 396 кубически инча. В нашия случай точно имаме хедърси от 325, имаме филтър от 375, карбуратори от 375, както и смукателния колектор. И много интересно. Аз го виждам интересното, Да. ама да видя това ли също ли е климатик? Някой си е сложил климатик, което е много рядко. И искам да ти кажа нещо друго интересно, даже две интересни неща. Че тази спира за 80 метра. Зависи колко е голямо дървото. Разбрах. Въпреки че за 68 година имаме дискоизпирачки отпред и барабанни отзад. По-интересно е, че в момента, ако си купиш, примерно, Volkswagen, пак идвам барабани. А те 64-та още са сложили спирачки. Помислили са го. Преди малко, преди да започнем, успях така да я огледам и да я разгледам. И този Шевролет, и онзи Шевролет. И двата Шевролета Шевролети. успях така да седна. Мога да кажа на нашите приятели, че този Шевролет 64-та ми беше доста по-удобен и комфортен като седалка, отколкото този. Тук се чувстваш някакси Дивана различен. Дивана вкъщи. Дивана вкъщи е буквалното сравнение. При този. Да, в приемната при заболекаря. Да, една седалка. Тук си голям, шумен, готин, обичаш бензиностанции и да ръмже доста, или си по-светичък, по-малък, по-тих и доста икономичен. И ако караш само градско, буквално можеш да забравиш какво е това нещо бензиностанция. Ако обичаш да те забелязват, със сигурност ще бъдеш забелязан с... Несъмнено. Несъмнено това е колата. Просто за годините си не случайно е станал най-продавания суперкар и масълкар. Защото тогава, нали, суперкари няма, това се е водил. Кола с голям двигател е била тогавашния суперкар. Ами той към днешна дата двигателя си е доста стабилен. Да, те продължават все още да слагат тези огромни двигатели, обаче това много така че е страхотно, защото са Аз много така здрави. замислих се, братска Русия 64-та година произвеждат Лада Жигули. 60 кончета, 70 кончета. Какво ще е усещането около тебе да се движат соцавтомобилите, И ти а ти да си спомняш. с тази кола, която е 370 коня, която е 6 Жигулита, примерно, двигател. И кое всъщност е по-добре? Тази да си имаш да си правиш кефа или онази за всеки ден да не ти изтънява джоба постоянно? А ти какво би избрал? Реално ето. погледнато. Дизел. Вин Дизел. Бензин и дизел. Бензин? Не знам, наистина съм образован. Аз съм везни, аз имам раздвоение. Аз мога да ти кажа, аз направя помисля. избор. Моето мнение е да имаш и двата. Това е най-добрият. Поради простата причина, пътуваш с този, събота и неделя си правиш кефа и отново пътуваш с този. Определено това е добър вариант. Добре. Ще ми разкажеш ли какво трябва да се прави по СС-а, така да го огледаме? Така. Реставрацията ще протече последния начин. Изглаждане на мотора. Това е първа стъпка. Оголване, буквално целият кош отпред. Това всичко, което виждаш, трябва да го няма. Оголване на самото купе. Ваден преден мост, заден мост, всяко едно нещо, от най-малкия детайл, като спирачни маркучи, до най-големия детайл. Това са първа и втора стъпка. Трета стъпка – оголване на целия интериор. До нула, буквално до ламарина, защото тук имаме ламарина, тук няма нищо друго. Пръхостроене, пясъчно, обдухване също. Може че това, трябва да оголим всичко. Трябва да може всички поправки на колата да излезнат да се виждат. До метал. До метал, до чист метал. След това подготвя се абсолютно цялата кола, боядисване, интериора, според желанието на собственика,
Събира се във вида, в който е, защото той е запазен. Наистина е запазен. Двигателя се обслужва до, боядисва се, за да е красив. Видях, че има доста части за нея вече. Имаме доста части, които са доста трудни за намиране. Точно това Като беше най-трудното нещо беше какво правим с частите? намирането на предно стъкло. Това беше невъзможно, но успяхме да го осъществим. Чакай да затворим. Дали мога да затворим? Буквално може да го тряснем, защото той така е предвиден. С трясък. Огромен. От Буквално моята позиция, един смарт. горе-долу, Един смарт. Капак. огромен преден капак. И знаеш какво е интересно? Това се води среден клас. Само като пружините, които го държат и спомагат, да си ми направи впечатление, тръгвайки да го затварям. И се представи как са направени за над 50 години, това е половин век, продължават да нямат проблем. Да, продължава да си пружини. В днешно време имаме едни амортисьори, които изтърват, падат и капака на главата, падат и багажника на главата. Много солиден капак. По-интересното е, че това е оригиналната разцветка, двутонова разцветка. Наистина така самата кола излиза в тези цветове, колкото и да е странно. Така е предлагано. Все пак е супер спорт. Боята дали е оригинална, никой не може да ти каже. Абе да, Силно се съмнявам. Мисля, че се затвори. Абсолютно. Ще качам. За смяна? Не. Това е Какъв лодка. му е модел? Параход. Айде да погледнем и отвътре. American Muscle. Не дава. Не пускай. Има някаква тактика ли? Естествено. Като стар американски мъсъл. Натискаш много и пане се отваря. Тогава какво правиш? Отвърш вътре. И се държи винаги отворен. Чакай да видим сега. Задължително. Искам да видите само хубавата гарнитура. Няма да видим сега. Влезнах като у нас си. Седалката е доста удобна. За кола от тези години? Чувстваш ли се на диванчето у вас? Чувствам се като на диванчето, чувствам се като в американски клип на някакъв рапър, чувствам се като американска филмова звезда. Тони на старо. Не, волана е един път. Волана е уникален. Уникален. Не знам дали е оригинален, обаче е много готин. Волана е много добре направен. Виж нещо интересно. Да. Тези всички са сменени. Направи ми впечатление, че е хрома. Помниш ли ладите от коя година имат оборотомер? Мисля, че 80 и някоя влизаше. И беше поръчков. А как? А тук имам. Палене? Въртиш. Пак въртиш. Това ти Дойде е контакта. Палиш. Ей, чек ли беше това? Да, бе. Стига бе, чек. Имаш 68 година. 68 направи чек. Пали и малко газ даваш при паленето. На ремък. Ремъче не. Обаче пали на четвърто обороти. Пали. Държи обороти. Чисто малко. А как се заклаща само? Може ли да го сравниш това нещо с нещо? Чувствам се като Вин Дизел. А вие какво мислите за тази кола? Напишете в коментарите. Пишете в коментар как ви се струва тия работи. Този автомобил така, не може да го усетите за съжаление, но наистина усещането е American Muscle Car. Искаш да се поръскава? Волана толкова лек. Искам да забележите просто волана как се върти. 68 година. Ето. Един пръст. Да, верно, много обороти са. Обаче нали си спомняте ладите? 68 година хидравлика и то гледай каква хидравлика, бах ти кепа. Жестока. И излизането е лесно. Сега като слезнах мириши, едно са ми изгорили 200 лева, така ми мириши. Да те видим сега електрички. Чакай да видим. Ще я за оглед. Да видим тук. Събра се. Малко по-трудно се влиза. Малко. Мале, и с тия зимни якита още по-тегаво. Не е широка
Не е като другия широка, Шевролет. естествено. Защо не я запалиш да я чуем гласа? И нека да чуеме другия Шевролет. Новия Шевролет спрямо нашия СС. Пали го сега. Палим. Пълна газ! Палим? Пълна газ додолу! Да. Пълна сила. Съм готов да тръгна. Това е. Двигателят е супер тих. Ич го няма, деца вика. Вътре ново, изцяло електроника. Просто хиляди бутони, екорежими, показват и в каква в момента, че реално работи на ток. Цялата енергия идва от батерията, да. И един много готин разход показва 1,5 литра. Среден 1,3 литра на 100. 1 литър и 300 грама за 100 км. Ама хидравликата вече е малко по-тежка. Пак е лека, ама Не е като Шевела. не е като Шевела. Нова кола е. В сравнение с Шевела. Искаш ли да ти кажа нещо интересно за тази кола? Кажи ми нещо интересно. Спряна е от производство. Що? Лоши хора. Защото първоначално, когато излезе тази кола, е много по-скъпа от всички останали коли в СС. Произвежда се от 2012, реално 2011, на 2012 започва да се продава до 2015. Като 2015 я спират от производство поради лоши продажби. А сега, ако искаш да видим амперата отзад, тъй като тя има задни врати, за разлика от Шевела. Мерси. Хайде да сядаме. Малко е като в спортен автомобил да седнеш. Ето седнал съм изцяло, ама главата не влиза, много се е скосили. Чакай, ще отворя панорамата. Чакай, я отвори панорамата. Опа, седна. Ето, чудесно. Я седни на панорамата, така е удобна работа. Мисля, че Ето, готово на место. чувството е уникално. Абсолютно. Гледката е страшна. Да. Тук, ако бях сложили една гума да обезопасят, да, при едно евентуално рязко спиране да не... Виж, гледай позитивно. Може да видим пътя от тук. Ами може да гледаме и небето. Все пак има чудесна панорама. Закрили се обаче. Това да не изгаря в плешивото. Това е идеята. Прав си. Ние с теб имаме нужда от това. Шевролет, защо така лошо сте го направили това нещо? Мисля, че това за нас е достатъчно. Да, абсолютно. Тук двичицата може да седна, бе. А другия път ще представим автомобил за закупуване и ще ви покажем всички гледни точки, какво да гледаме, с какво да внимаваме и какво точно трябва да знаем. Той калата ще ви ги показва, аз пак ще го разпитвам. Какво да гледаме, защото все пак той е главен инспектор, аз съм младши инспектор Пенчев. Ще се научи. Нали? Чао от нас И до следващия път. и не забравяйте да споделите предаване. Чао, чао!